Драги телевизионни зрители, пускаме влога. В момента си събирам багажа за Банско и в петък откриваме сезона. Натварили сме бордове, борд, каска, взимам кучето и всичко тръгва по план. Зрители, отзад може да видите русата пантера, свети ти очите в тъмното. Да не ви заблуждава, не е чак толкова страшна. Почти сме в Банско, след сигурно половин час съм там. Лягам си да спя, за да почна да влизам в режим, да ставам в 6 часа всеки ден, защото следващите дни ще ставам много рано и нямам търпение. Драги телевизионни зрители, виждате какво е положението. Пускам кратък апдейт от влога. След 2 часа вече имам поне малко осветление. Тук нощните лампи работят. Нищо друго не работи. Налеечка изобщо не й пука. Тя може да седи на тъмно. Но историята е такава. Прибирам се, пускам тока, няма никой. Влизам в банята, пускам тока, светва. Викам супер, ще измия леечка. Тръгвам да мия леечка, спира тока. Влизам и почвам да цъкам всички ключове, няма никакъв ток. Отивам, гледам бойлерите включени. Изключих бойлерите, почнаха да светват някакви работи. Всичко почна да се нарежда лека по лека. Термопомпата се включи, ама тя няма да работи без бойлерите. Така че тая вечер на студено, тук съм пуснал една духалка да... Ето пак светна нещо. Не разбрах точно какво светна, защото изгасна много бързо, но се тая. След като видях, че няма да има тук ток, реших да се преместя в другия апартамент от среща и там си имаше ток, всичко си беше невероятно, докато не си вкарах целия багаж вътре и тока спря. И сега се върнах тук, ще го караме с bare минимум, налеечка и е през перчема, изобщо не я интересува. Тя е яла, пила е вода и вече е готова да спи. Продължаваме с интересната история. Това почна да пуши, Маришано изгоряло, направо си е бал мамата. Аз мисля да сложа завършек на тази интересна история и да си реша проблема. Ще го караме на тъмница. Положението е следното. Налей е студено. На мен също. И ще се топлим двамата тая вечер. Продължаваме с влога. Часът е 2 часа. От енергото дойдоха да оправят таблото, да му правят разни работи. Ние все още си седим на студено с Леечка, но аз вече приложих някакви стратегии за стопляне. Леечка си е сложила ушанките и тук съм направил невероятна инсталация в леглото и една гореща бутилка с вода за възглавничка. Сложил съм и ето такива неща, които не знам как се казват, но преди една година ги купихме от Lidl или от Била. И като го щупиш, седи топло и Леечка доста и харесва тази инсталация, която съм сложил в леглото. Тук трябва да има още няколко. Такива съм сложил и в чорапите си. Така не мога сега много добре да го покажа, но да, това е. Аз съм с зимните чорапи, с чорапите за каране на борд. Изглежда, че ще ги използвам ден по-рано. Но чакаме да видим какво ще стане. За тези, които си мислят, че не е толкова студено, апартамента е на партера и пода направо заледява. Да видим какво ще стане, електричарите дали ще оправят тока. Ако не, с Леечка ще се топлим с подръчни материали. С Лейца фърляме шапките, защото, Леичке, имаме си ток, бойлери, отопление. Термостата правя го на 30 градуса. Просто ще си изпържиме краката. Леичка, доволна ли си? Доволна си.